20 ноември имаше над 10 000 посещения на специално организирания сайт за конкурса. И в резултат на тези посещения и гласуванията на всички, които са решили да дадат своя глас, в първата категория застраховател с най-добри продукти в автомобилното застраховане, победител е застрахователно дружество Армеец. Моля за аплодисменти. Честито първо искам да кажа на господин Симеонов, който представлява застрахователно дружество Армеец, и да му дам думата за кратка реч. Искам да благодаря на всички колеги за гласуваното голямо доверие и за високата оценка, която ни давате. Мисля, че до сега показахме, че имаме едно такова добро, ползотворно сътрудничество и се надяваме за напред да продължиме с ваша помощ да се развиваме още по-добре. Надяваме се, вие също сте доволни от нас и считам, че може да постигнем още по-добри резултати в следващата година. Благодаря ви още веднъж за гласуваното доверие и за оценка. Сега е самата награда. Благодаря още веднъж. Честито на Армеец за първата категория, а сега ще разберем и кой е победителят в категория номер 2 застраховател с най-добри продукти в имущественото застраховане. Застрахователите, които събраха най-голям брой гласове, са застрахователна компания Уника, застрахователно дружество Алианс България и застрахователно дружество Булстрат Виена Иншуранс Груп. Моля на сцената да заповяда заместник-председателя на Комисията за финансов надзор господин Борислав Богоев, за да връчи наградата в тази категория. Заповядайте. И победителят е застрахователно дружество Алианс. Благодаря на организаторите на тази награда. Ще се постараем през следващите години да удовлетворим още повече запитванията от всички брокери и да подобрим нашето обслужване към вас. Благодаря на всички колеги, част от колегите са тук, които са също много допринесли за тая награда, и да продължаваме в същия дух. Алианс България, победител във втората ни категория. Нека разберем името на победителя и в третата. Застраховател с най-добри продукти в животозастраховането. Застрахователите, които събраха най-голям брой гласове, са застрахователно дружество Алианс България Живот, застрахователно дружество Булстрат Живот Виена Иншуранс Груп и ДСИ Животозастраховане АД. Моля на сцената да заповяда господин Данчо Данчев, председател на Асоциацията на българските застрахователи. Моята любима категория е и област. И основният топик в асоциацията за тази година победителя за застрахователно дружество Булстрат Живот. Изключително съм доволен, че заместникът в асоциацията получава наградата. Тук няма никаква измама, да знаете. Скъпи колеги, приятели,
Животозастраховането е оная дейност, в която недвусмислено посредниците имат по-голямо значение от продукта. И за това да получиш такава награда от Асоциация на българските брокери е двойно по-голямо удоволствие. Благодаря ви за нея. Животозастраховането е още и оная дейност, в която можеш да гледаш на конкурентите си като на съмишленици. Защото при ниското проникване, което имаме, това, което ние правим, е, че всъщност заедно, всички ние заедно, трошим стени с глави, променяме култура и създаваме нагласа. Не се отчавайте и продължавайте да го правите. Тази награда е на всички нас. Благодаря ви. Честито на Булстрат живот и от мен. Нека сега разберем името и на застрахователя, който печели наградата в четвъртата категория. Тя е най-коректен застраховател при изплащане на застрахователни обезщетения. Застрахователите, които събраха най-голям брой гласове, са застрахователно дружество Дженерали, застрахователно дружество Лефинс и ДЗИ Общо застраховане. Давам думата на господин Николай Здравков, за да обяви победителя в тази категория. Добър вечер пак от мен. И победител е застрахователно дружество Лефинс. Искам да благодаря на всички, да ви приветствам с тържеството тази вечер и да кажа, че за мен това е голяма чест да приема тази награда за най-коректен застраховател. Това е награда, която е признание както от клиентите, които са гласували, така и от брокерите, всички вас, които сте днес тук сте организирали събитието. Благодаря ви и всичко хубаво ви желая. Ще продължаваме да работим все така добре с вас, даже и още по-добре. Честито на Лефинс. А сега, уважаеми госпожи и господа, предстои да разберем коя застрахователна компания е победител в петата категория на конкурса застраховател на годината 2013. Най-коректен застраховател при изплащане на застрахователни обезщетения за неимуществени вреди по застраховка гражданска отговорност. Застрахователите, които събраха най-голям брой гласове, са застрахователно дружество Булстрат Виена Иншуранс Груп, застрахователно дружество Виктория и застрахователно дружество Лефинс. Господин Владимир Тодоров вече е с плика. Нека да разберем и кой е победител в тази категория. Изключително много се радвам за третото издание на застраховател на годината. Специални благодарности на управителния съвет на Българската асоциация на застрахователните брокери. Тази награда е много специална. Всички знаем за социалната отговорност на този продукт, гражданската отговорност. И се радваме, че всяка измината година всички ние участници в този пазар ставаме все повече европейци и все повече полагаме грижи за пострадалите при пътни инциденти. Наградата получава Булстрат Виена Иншуранс Груп. Сигурно от всичките награди, които тази вечер ще бъдат раздадени, от тази може би най-трудно може да се изкаже някаква благодарност, но зависи и акционерите как ще го възприемат. Най-коректно ще кажат, много плащате, но важното е, че намираме оценка в очите и в душите на потребителите на застрахователните продукти, най-вече на застраховката гражданска отговорност. Да ви кажа честно,
Лично аз съм изключително доволен от тази награда. Надявам се и колегите в дружеството, за което работя, също да изпитват подобни чувства. Благодаря. Уважаеми гости, време е да научим името на застрахователя, който печели наградата в 6-та категория тази вечер. Най-иновативен застраховател в областта на новите технологии и въвеждане на нови продукти. Давам думата на госпожа Ивета Кунова, за да обявим победителя в тази категория. Добър вечер. Бих искала да има няколко наградени в тази категория, защото много заслужава. Но все пак, победител е един AAG Europe Limited. Първо бих искал да поздравя членовете на асоциацията за тяхната годишнина и че продължават да бъдат все така сплотени, както в началото, за което ги поздравявам, защото това хич не е лесно. Благодаря за тази награда. Разбира се, не я приемам лично. Тя е всъщност за целия екип в нашия офис и се надявам, че и за напред ще отговаряме на вашите очаквания, защото тук насетне вероятно не са чак така ниски. Благодаря. Време, уважаеми гости, да научим името на застрахователя, който печели наградата в последната, но не и по значение категория. Застраховател с най-добри партньорски отношения с застрахователните брокери. Давам думата на господин Йордан Велев, за да обяви победителя в тази категория. Всички знаете, че взаимоотношението между клиент и застраховател се гради най-вече на отношението между взаимоотношението брокер-клиент. Така че пожелавам на компания Виктория все по-добри отношения между брокер, между застраховател и брокер и до година отново да стане победител. Радвам се, че ни забелязахте на 10-та година и така както се грижим за клиентите, ще се грижим и за добрите ни взаимоотношения с вас. Благодаря ви. Уважаеми гости, моля за вашите аплодисменти за носителите на Оскарите за страховането